втория полет. Най-накрая, може би щяхме да го изпуснем за малко. Беше под въпрос, но сме тук. Да, и направо ще се видим в Рио. Хора, на летището сме отвънка след 2 часа чакане. Това е дълга история, която ще обясна после. Но в момента си получихме цигари и някакъв ни подбра уж такси. Не знам колко е добра идея това да го направим. Ама тръгваме, какво стане в крайна сметка. Добро утро, хора! Официално първата ни сутрин в Рио де Жанейро. Часът е около 8. Неспани сме. Пък си легнахме супер късно след вчерашния ужасно дълъг ден. Изобщо не съм се включвала вчера, защото просто като слезнахме от самолета, на паспортно чакахме може би повече от 2 часа, което беше след 18 часа в самолет. Не беше най-приятното нещо, но както и да е, да. Фанахме си някакво такси там някъде си, просто напредърпаха и се прибрахме, хапнахме, а между другото излезнахме да си вземем някакви бургери. Беше на около 150-200 метра от хотела ни и беше около 10:30 вечерта, при което за първ път някъде не се чувствам сейф. Може би, ние това си говорихме с момичетата, че може би не се чувстваме толкова сейф, защото сме се наплашили от неща, които сме гледали в TikTok, YouTube и така нататък. Но не беше определено най-приятният експириенс в живота ми. Имаше изключително много странни, различни хора. И под странни, различни хора не в положителния смисъл на думата. Просто не мога да го обясня. За първ път виждам такова нещо, където и да сме ходили, нали, не сме обикаляли малко, но това просто беше много странно. И не ми направи впечатление, че на всички имоти има огромни огради и отгоре на оградите, на върха на оградите е такава тел, като в затворите, което беше, нали, вау. И общото да, момичета са станали в 6. Часовата разлика просто според мен ще ни разкаже играта. Но да, станали са в 6, закусвали са. Аз съм малко повече ми се спряло явно от тях. Слагам един пач, защото ми е излезнала пъпчица. И мисля да ходя към тях. Нямам представа днес какво ще правим. Не сме го обсъждали още, но най-вероятно ще е малко по-лежерен ден. Поради простата причина, нали, че вчера се убихме от път. Но пък не знам. Предполагам, че ще отидем на плаж. Нямам представа. Ще го видим след малко, като се кача при тях. Първият опит, в който се опитаха да ми откраднат телефона. Ще те снимам. Не. Тук има един човек, който няма да ви го показвам, но просто попита дали искам да ме снима. И да ми вземе телефона. И да ми вземе телефона и да избяга с него, реално. Отиваме на брънч, хора. Ларка, покажи се, те не са те виждали. Отиваме на брънч, руфтопа не работеше. Той си работеше, просто нямаше кафе в него. Да, окей. Имаше много хора, които вече бяха в 9 сутринта на плаж. Да. И след това отиваме на плаж, на Копакабана, евентуално. И да, трябва да си купим плажни кърпи, защото ни каза TikTok, ни каза, че от тук е най-хубаво да го направим. И така, отиваме да хапаме, защото сме много гладни. За това говорех, че всички къщи, сгради и така нататък с тел. Да, тел. Или ето така, с шипове огради. Така, хора, хапнахме по едно омлетче и в момента се опитваме да си оправим интернета. Това е най-сложното нещо сега, което се наложих да правим за целия ни престой, който е по-малко от 15 часа. Но да, брънч беше много добър, омлето беше страхотен.
И като си оправим интернета, отиваме на плаж на Копакабана. И си купихме някакво подобие на плажни кърпи, които ще ви покажа после. Тази госпожа какво прави, не си знае името. От половин час се мъчим да й пуснем интернет и тя просто си е сбъркала името в Gmail-а. Искам да питам само, това нормално ли? Да изпратването как ни става? Хора, официално вече сме на Копакабана. Доволни ли сме? Доволни И вече сме изгорели, защото забравихме плажното масло в хотела. А ние с Лара. Имаме лошо. Да, бели като сняг. Пак не придърпа някакъв бразилец, както винаги. 100% пак ще нас камнат, но няма значение. Доволни сме. Водата е супер студена. Не знам дали, защото сме се нагряли супер брутално. Но просто е ледник. А така, хора, поредната измама. Купихме си този продукт, известен. Момченцето ми каза, че е от фавелата и иска пари за храна и съответно тази рибка тук пред вас ми даде пари за храна. Но не мога... Опа! Ау, но то много странно Много мириш. странно. Това няма никакъв вкус. Абсолютно никакъв вкус. Поле? Никакъв вкус няма. Буквално никакъв вкус. Тежък так. Пробвай го. Буквално никакъв вкус няма това нещо. Да, това не Има никакъв вкус. и 1 цент. 10 лева за това нещо не си струваше. И Май, било казано в селото. Поне подпомогнахте едно бразилско детенце. Беше много милечък. Нямаше как. Беше на 10, че имаше сигурно 3 татуировки, ама... Казвам само в какво безобразно положение се намирам след един плаж. Толкова страшно сега не мисля, че някога е било, ако трябва да бъда напълно честна. Отиваме да малко на шопинг и най-вероятно няма да снимаме абсолютно нищо повече, защото все още искам да си имам телефона. Както видяхме вчера, определено не е най-безопасното място на света. Така че после ще ви показваме нови придобивки. И после отиваме да хапнем паста. Направили сме резервация в някакъв ресторант, който намерих в TikTok. И приключвам с снимките, защото вече усещам как съм мишена. Окончателно приключихме с пазара. Купихме супер много неща, после ще ви ги покажа. И най-накрая сме на нормален ресторант с нормални хора, които говорят английски език. И се разбрахме без абсолютно никакъв проблем. Повечето хора тук не знаят какво е water, което нали, е изключително нелепо, но в крайна сметка да. Сега ще покажа ресторанчето, като дойде храната, защото изглежда доста обещаващо. То изненадващо в чините, паста, пица, но пък сметка на това ресторант е супер як. Има на тавана някакви неща, рисунки и на там също е доста добре. Така, хора, ние се прибираме в... Даже няма и... Хайде, ще кажем 9 без 2, защото часовата разлика просто ни разказа играта. И отиваме да си поспим. И така, хора, показвам ви какво купихме днес за една крупна сума, тъй като това е поредното нещо в Рио, което е безбожно скъпо, но както и да е. Така, показвам ви кърпите за плажа, купих 2. Просто много яки. То е ясно тая каква е. С флага на Бразилия. Те са с някаква много странна материя, между другото, не са точно като нашите кърпи за плаж, но са свежи. А това е много яко. Не знам дали мога да го покажа цялото. Да, супер цветна, много ми хареса. Между другото, първата кърпа е 100 бразилски реала, втората е 50. Поредния скам, който получихме, нали, от тукашните. Взела съм тази тениска, синя, зелена и черна. Много хубава материя за като цяло. По-твърда е. Последното нещо, което си взех е една футболна тениска. Как се казва този отбор? Флуминенсе? Да, Флуминенсе. Много е яка. Утре най-вероятно ще облечем за фавелата. Ще видим. Купихме още 3 или 4 тениски и още една плажна кърпа и това цялото удоволствие ни костваше малко над 50 евро, което не знам добре ли е зле ли това е, хора, за днес.
Утре отиваме на фавелата. Имам рожден ден. И ще се видим утре. Good morning, everybody! Отиваме на закуска, защото е още 7 часа сутринта. Къде да седнем? Айде някъде е там. Аз виждам е там дясно има една маса. Положението, както виждате, е супер покъртително. Без грим не е за излизане. А сега ще хапнем. И след това отиваме на фавелата. Не, реално не чувам доста по-късно на фавелата. Към 1:30 някъде трябва да сме там. Сега учим след за хапване. И след това не знам какво ще правим, защото е прекалено рано и имаме супер много време. Показвам ви нашата скромна закуска днес. Там има и десерт. Но трябва да имаме сили за фавелата, така че хора почваме да ядем и после ще видим какво ще правим. Отново града, дойдохме с Лара да си вземем кафе. И познайте какво, хора. За пореден път не може да се разберем с никой, защото те просто не знаят една дума на английски. Аз си казвам просто да ми пусне едно еспресо. И тя стои и ме гледа и никой си няма идея за какво става въпрос. В крайна сметка в момента ни прави нещо като айс лате. Не съм много сигурна дали е това. Но ще го изпием каквото и да е, защото супер много ни се пие кафе, още 10 часа. И няма какво да правим. В смисъл това звучи малко тъпо, че няма какво да правим в Рио, но при положение, че чак в един трябва да тръгнем за фавелата, няма не какво да правим, защото времето е тотално недостатъчно за да отидем на плаж. И малко ще се поразходим, след като си вземем каквото и да ни прави тя. И това е. Само да ви покажа какво ни сервирахме. Това е айс лате за вкъщи. И изобщо не е айс. И не е лате. И да. Къде е нашата принцеса? Видях я там въгъла. Много ме е интересно обаче защо стои... Това не е тя, бе, или е тя? Не знам. Защо се е залепила там при никакви откачалки? Нашата Поли се е намерила приятелка. Буквално вървя и снимам някакви непознати хора, защото просто си помислях, че това е Полито. Но нашата Поли е ето тук. Вече сме при нашия човек Карлос. Изглежда много мил. Събира се тук цялата момента. И след малко тръгваме към фавелата и направо ще ви показваме оттам каквото можем, защото не знам доколко може да снимаме. Специално вече сме в фавелата, само че явно съм объркала с букването на тура, тъй като вървим пеш, а не сме с мотори, а с страшни баирища. Буквално за втори път се губим от групата в фавелата, защото искам да се снимам с едно детенце, беше много сладичко и първата снимка не ни стане, съответно трябваше втора и да, вече ги намерихме тук са. Продължаваме напред. На двете спорите, най-смените. Отиваме сами, защото видяхме едни неща за хапване. Сега имаме малко почивка на някакво заведение. И те къде бяха бе Поли? Опа, мотор. Пуснаха на, значи е безопасно, така че отиваме. Не, пуснаха на просто. Да, пуснаха на. Да, никой не ни каже, че е безопасно, Полито е право, но не пуснаха, така че според мен значи точно това, че е безопасно. Мисля, че изглежда доста добре. Нямам представа какво е, просто си ги избираме.
Ма той не те разбира, защо му говориш на английски? Yes! Добре мирише, нали? Топличко е, много е добро. На визия, на вкус не знам колко е добро. Другото само да кажа, че до момента ден, 2-3, не знам вече кой е, тук на това място в фавелата се чувствам най-сейфти от цялото Рио до момента на местата, които сме били. Не сме били на много, но въпреки това е някакво супер спокойно, дружелюбно, изключително яко е. Така хора, тотална промяна в плана за вечерта. Трябваше да вечеряме в един доста хубав ресторант, да се облечем хубавко и да отпразнуваме 27-я ми рожден ден. Но бях забравила да направя резервация, съответно няма. На всички готини места, които искахме да ходим. И в момента се возим в една количка без климатик, защото Лара забрави да поръча Uber Black. Без грим сме и сме по джапанки буквално и отиваме в някакъв рандъм ресторант, който буквално имаме резервация за него. Той дори ни не пита как се казваме. На кой на името имам предвид да направи резервацията. Така че, какво да ви кажа, Рио е страхотно, фавелата поне беше прекрасна. И сега... Разбрал цялото ти изречение само тази дума. Така ли? Погледна ли ме? Да. Да, човека разбра за какво говоря. Да, в фавелата им беше страхотно и след малко ще видим къде ще се озовем, защото в тази кола първо, че е топло, малка е и... Лара, да. И не мирише много добре, но... Каквото такова, няма проблем. Поне съм в Рио, няма проблем. Решихме, че няма да ходим на хубав ресторант. Облякохме дънки, блузки, едно ще ходим на плаж. Така, продължаваме нататък. Решихме, че ще ходим в тъп ресторант, някъде дето просто да хапнем. Слизаме от Убъра и аз виждам, че сервитьорите са смоки. Някакъв супер фенси. Имахме резервация за градината. Казаха ни да седнем вътре, при което ние не искаме и сега просто стоим на една пейка. Такава рандъм пейка. И чакаме да ни станат отвън. Вътре свират хора с цигулки. Ние просто чакаме. И това е. Хора, това, което беше в Google, като търсихме просто нещо, където да седнем да хапнем, не изглеждаше по начина, по който изглежда. Майната му. Други ден ще сложим аутфитчетата на Ниньо. Да, имаме резервация за след 2 дни. Да сме най-радната. Да сме сигурни. Ето вижте сервитьора. Ето го, човека, който ни настанява. Все пак ще мине. Ето го вътре сервитьора. Със смокинг. И на сметка положението пак е паста, пица, както и вчерашното. Но поне е вкусно този път, за разлика от вчера. И ви показвам ресторанта. Не е толкова фенси, колкото го описахме днес в полицата. Хапваме сега, сме много гладни. Добро утро! Малко закъсняхме тази сутрин, хапнахме, пинахме и сега отиваме на плаж на Ипанема. Оли ще има блъсти колело току-що. Промяна в плана от всякъде имаме. Вече напривикват, аз още не съм стъпила на плажа. Оля, ако видите как крещат. 1, 2, 3. Сега 4 са, които ни крещат. При кой да отидем? Как хора? Тук-що за 2 чадър, за 1 чадър и 2 шезлонга на Ипанема платихме около 10 евро, а миналия ден на Копакабана 115 евро. Просто поредния скам. Но вече май ще идваме само единствено тук. Ипанема е поне 10 000 пъти по-добър от Копакабана, от към всичко. Първо от към цени. Това дори няма какво да го коментирам. Цените, които платихме тук на Ипанема за същите неща на Копакабана е значително по-малко. Плажа е с доста по-добър пясък, по-спокоен е и определено гледката е много по-добра.
Сега поле сме прекалено смели и сега ще хапнем някаква царвица на плажа. Нямам представа за кой да реч. Надявам се после да няма асфалт. Да, но изглежда доста добре. Тук сме с царица, за която нямаме представа изобщо какво сложи пича вътре, но малко ма страх. Хайде, давай. То няма никакъв вкус. Буквално се научи ядеш царвица без нищо. Дори няма сол. А 3 дни по-късно, около 6 места за кафета обиколили, най-накрая нормално айс лате. И сега отиваме да изненадаме Полинцето ни, защото тя вече колабира за кафенце. И начака самичка на плажа миличката ни. Ама със сигурност не е зле. Също така стигнахме до извода с Лара току-що, че Ипанема е 10 000 пъти по-добър от Копакабана по абсолютно всички критерии. Места за ядене, магазини, кафенца и така нататък. Изглежда супер, супер добре, доста прилично в сравнение с Копакабана, където е просто отвратително. Айде, не е чак отвратително, но в сравнение с Ипанема е 11 от 10 със сигурност, за разлика от Копакабана. За Копакабана й давам нещо от сорта на 3. Да, Айде 4, да. Просто няма да излезем от Ипанема със сигурност от тук нататък, като видяхме за какво и да реч. Поръчали сме 22 неща. Толкова сме гладни след плажа, че просто отиваме, хапваме си го, когато иде това, защото ето виждате до какво положение сме се докарали. И лягаме да спим. И утре вече отиваме на Джизъса най-накрая. Не са малко. Не са Три шезлонга, един чадър. Пиеме. напитки. Или води. Тук що осъзнахме, че просто си тръгнахме от плажа без да си платим. Тотални измекяри. Хора, аз ви предлагам не утре, защото за утре ме плануваме, други ден да се върнем да си я платим. Да. Искате ли? Ние си пазим бележчицата, просто ще отидем и ще им кажем. О, да ни не се скарат нещо, да ни не правят. набият. Да.